Казват, че земята ни е напоена с кръв. Но не кръвта я държи цяла. Държат я корените. А нашите корени не са от дърво. Те са от желязо. Когато светът потъне в мрак и студът скове душите, ние не се молим за спасение. Ние ставаме зверове, за да спасим човешкото. Този звън, чуваш ли го? Това не са просто чанове. Това е пулсът на хиляди години. Това е сърцето на онези, които бяха тук преди нас. Нека чуят и земята, и небето, докато този звън ечи в Балкана. България няма да умре. Събуди се, земьо. Ние сме тук. Искаш да правиш AI видеа като тези, които гледаш? Запиши се за курса.